Красимир Йорданов е на 57 години. Живее във Ветово и до вчера е работил като озеленител към общината. Той е един от 17-те съкратени работници. Няма да ни заплатят, ако останем на работа, и кмета така реши да ни освободи. Няма кой да ни плати тока сега. Заеми имаме, кредити имаме. Какво се случи, не знаем. Банките ще дойдат и ще ни опишат имущество. В навечерието на празниците Красимир остава без доходи. Казва, че за сега ще изчака с надеждата скоро да бъде върнат на работа. Оставам и сега, имам семейство, внуци, с кого ще им купя подаръци и така нататък. И много лошо ще посрещам Коледа новата година. Към този момент какво смятате да правите? Ще чакам нещо да излезе, не знам. Общинска съвет нещо да решат последния момент. Примерно да таковат бюджета, иначе общината загива. Освен съкращенията, които са се наложили спешно в община Ветово, от вчера няма и интернет. Заради това служителите не могат да си вършат работата и да обслужват гражданите. Административното обслужване на гражданите се извършва от национална база данни. Така, а тя е свързана с интернет връзката. Съставянето, пресъставянето на актове по гражданско състояние, това са раждане, брак, смърт, това са събитията в живота на един човек, се извършват на хартиен носител, но не могат да бъдат отразени в национална база данни, което пък от своя страна няма да бъде видимо за държавните институции и ведомства. Абсолютно не можем да си вършим работата. Има реална опасност и до края на месеца кметството да остане без ток, което по думите на Кадишев ще е погребението на община Ветово. Алтернативата, за съжаление, е една единствена и тя е в ръцете на Общинския съвет. Но както и вие така доста подробно следите нещата при нас, не срещаме разбиране от тяхна страна. Варианта за да се промени ситуацията в община Ветово е да се направи актуализация на бюджета. А те не искат да правят такава? Те не искат, да. Вие станахте свидетели на последното заседание. Беше отхвърлена тая точка от дневния ред. И честно казано, аз не съм оптимист това дали ще се случи до края на годината. А за хората остава единствено да чакат решението на избраните от тях съветници и да се надяват на техния здрав разум.